Преди да коментирам с професор Дайнов общата националната картина, ви предлагам да чуете какво казаха в това студио другите двама, освен Коцев, избран във Варна, другите двама избрани за кметове на Благоеоград и на Пазарджик. Ето, преди това обаче искам нещо много важно. Ето как Бърт Беге разбиха а, претекстът на, шап, на штаба на Григорова за обжалване на резултата. Бърт Беге пише: Днес експерт от штаба на Ваня Григорова показа копия от официален протокол от една секция, в която няма нито един глас за никой кандидат. Той представлява, разбира се, ето тези два протокола, които обаче се оказва, че са доста различни, защото такъв празен протокол можело да се попълни и с каквито си искате числа. Да, ама не, защото има видеонаблюдение. Протоколът от секцията е качен, сканиран в сайта на ЦИК и се вижда, че в него Терзиев има 15 хартиени и 163 машинни гласа, а Григорова 39 хартиени и 44 машинни гласа. Това се потвърждава от видеозаписа на броенето в същата секция. При сравняването на протоколът качен в сайта на ЦИК и копието показано от щаба на Григорова се виждат очевидни разлики още на първата страница. Следователно, манипулация и надписване няма в протокола, но остава въпрос колко е официално показаното копие и колко е оригинален сканирания протокол качен в ЦИК. Ето сега какво казаха в това студио победителите в Благоевград и Пазарджик. Първо чуйте методи Байкушев, който обясни ето по този начин обезлюдяването на Благоевград. Благоевград е абсолютно феноменален в това отношение, защото е областен град с два университета, добри университети. Американски университет е също така един от най-добрите университети на Балканите. Той привлича студенти от, от много места и в същото време града запада. Имаме собствена ски-зона на 100 км от София, която все пак е една прекрасна културна столица на два часа и половина път сме от хилядолетно пристанище, каквото е Солун. Националният парк Рио е на 30 минути път от Благоев град. Въобще, наистина много странно това. Според мен се дължи на дълго неглижираните съществени проблеми на града, именно неспособността да, да привлечем инвеститори защото всеки нещо обещава, Интерекспорт Център се обещаваше, Конгресен Център се обещаваше, сега се обещава индустриална зона, технологичен парк. Само се правят макети, картинки, първи копки, но така и инвеститорите не идват. Най-болезненото за българчани, което само по себе си не е лошо, но болезнено за града, че инвеститорите заобикалят Благоеврат и отиват в Симитли. Забележете. Така ли? Защо? Да. А, защото, Дайте защото, защото кмета е там е много гостоприемен и не иска процент от инвестициите. И преди да продължим с професор Дайнов, ето какво каза в студиото на денът Петър Кулински. Успели да победи хвалещия се, че е местен феодал, кмет на Пазарджик, до сегашния кмет. Та ето какво каза Кулински за последиците от управлението на човека на герб. В Пазарджик, прощавайте, дейностите по обезпаразитяване са свързани с фирми близки до хора, до властта, и вече има сигнали в прокуратурата и в МВР. Всъщност, а, а, ние имаме един много сериозен проблем и в тази насока. Друг голям проблем е чистотата в Пазарджик. Пазарджик е, е градът, който плаща една от най-високите такси СМЕТ в България. И какво получава в замяна? Жени, които метат централните улици с метли и събират букука върху едни найлони и една цистерна, която пръска с един мър... един човек пръска с един мъркуч улиците. Не, това. Не истина, това... Не за това нещо пазарджикли плащат по 6 милиона лева на година. Аз не мисля, че това може да бъде ефективно смето и сметоизвозване в 21 век. Искам просто да ви дам тези примери за да ви покажа, че пазарджик има съвсем а хората в Пазарджик имат съвсем обикновени, съвсем елементарни нужди и, и, с малко усилия, но насочени на правилното място, хората в Пазарджик могат да заживеят значително по-добре. Значително по-добре. Мой гост е, е професор Евгений Дайнов, преподавател в Новия български университет. Кое е най-важното от тези отминали избори? Защото виждате ли как изглежда България? Освен Миндия и Синеморец. Най-важното е, че Възраждане няма да взимат цялата власт. А, няма да въвеждат копейката като пари членици и нас с вас няма да ни слагат в концлагер. Значи, вижда се края на копейките, както ще отида там, където отидаха атак, на, на ФСА какво беше, я ни Бареков, Барековци, Резесата, значи заминават за се и тези отичат в, в, в на бунищата на историята. Друго много, много важно, истински важно, освен, че няма да ни определят копейките а и да ни вкарват по лагери, е Варна се връща в България. Варна беше до такава степен пропаднала, както каза Спас Пазов. Тя беше изпаднала извън Република България. Това беше съветски град. То продължава да е най-вероятно с съветски мантаритет, бандит, бандитско управление по, по един такъв удивително съветски начин изглеждаш и хаос по улиците от съветски тип. Това не е беше част от България, аз тук сме говорили. че рано или късно ще трябва да пратим армията се взема обратно от морската столица. Само ще мине без армия. Ако този резултат не не изразява някакво разбиране на варница, че трябва да се върнат в България, и това е изключително добре. Тези двата са най-важните факти, според мен. Модела Герб. Какъв удар получи? Получи ли удар? Модела Герб получава удари от, от 2019-2020 години, Това сме го говорили тук. А, интересното е, че свързаните с него огнища на отрова започват да се пръскат един по един, като, като ни цири да изтичат. Uh, което означава, че така са се променили условията за виреене, че се създава огромен натиск и те един по един uh, се взревяват, само, само взревяват, се самоизяждат. Вижте, Данс. Да ги почнем отзад напред. Данс се саморазкриха като политически играчи от, от най-такъв мафиотски тип. Uh, uh, Централната избирателна комисия също се саморазкри като мафиотски играчи. Откровен саботаж на, на, на машините. И очаквате ли да се активира прокуратурата? Защото втората част на скандала с саботажа, с ролките, Боже, на машините, то, то е ясно. Защото флашки, не знам си каква памет е, някъде е много далеч. Но една ролка е 10 см, ти поръчваш 12. Това да. се казва саботаж. На четири пъти по-висока цена, отколкото предния път. Също така. Екстра. А... Тук пак зависи дали е дошло времето, защото преди това бяха, а, нали, запукнаха а, зърнари, въглищари, пътищари и всякакви такива. А, дали е дошло времето на прокуратурата да се самоизяде като съ, съ, присъдружна организация на модела ГЕРБ, а, ако е дошло нейното време. Може пък и да се зареса като прокуратура. Време е някой да, да, да лежи за тези неща. И аз се заядах във Фейсбук, че по физиномиите на Данс не пишат, че си дават реална сметка, че за това, което те правят, се лежи в затвор. Дали Радев умерено физи... си си се сметка? По физиономиите е? на цикаджиките, на жените от цик, те много добре знаят, че това, което правят, е престъпление и е прена работеща прокуратура от Янцлевенския затвор. И това ще е интересно да видим дали ще се получи тази поредичка. А тъй като казахте за лицето на шефа на ДАНС, той е човек на Радев. И Радев не е казал, няма да подпиша указа с искането на правителство да бъде освободен шефа на ДАНС, защото не освободи заместника си, от когото започна цялата история. Но е много интересно. Например, Радев казва Правителството иска да забережете да завладее данс, за да го използва срещу протестите <съща> на, на, на Да, глупости. Значи, вижте, а, а Радев е тук действа точно толкова нахално, колкото данс и, и, и цик, знайки за какво става дума, знайки, че ударен, а, над, националната сигурност е ударена, той няма да подпише. От сега ви гарантирам. Както ЦИК до последно се опитаха да проверят машинния вод, както ДАНС до последно се опитаха да провали изборите, Радев няма да подпише гонято на шефа на ДАНС. Той ще се запъне, защото тази редичка а, на хора, които изледат от това всекакъв закон само и само да направят някоя свинщина, той ще се включи в нея. Тук вече да видим. Тези свинщини би трябвало с промяната на ситуацията на, на, в България и около България. Тези свинщини трябва да водят до разплата. Сега ще видим тъй като те увеличават свинщините непрекъснато, дали сме вече близо до момента, в който ще се плаща за тези свинщини. Колко голяма е промяната след тези избори? Както каза а, а, Кирил Петков, мисля, че вече го слушах а, по, по радиото, продължават да се променят нещата бавно, а, а, болезнено, а, но аз бих добавил много по-мащабно, отколкото изобщо дори и ние с вас тук сме си представили при само 3-4 години. Аз се спомням, при 4 години, може би, обсъждахме, че Бойко Борисов е на една крачка от това да постигне мечтата на Путин. Да няма организирана партийна а, опозиция, да няма организирана медийна опозиция, да има отделни индивидуални гласове, които лесно могат да бъдат запушени. Тоест Орбан. Бойко Борисов беше на толкова само 3-4 години по-късно той не е на власт. И му се пукат и, и се самовзревяват всякакви много важни негови институционални съюзници. и не е, не, е на вас София, не е на власт във Варна и така нататък. Така, така. Връща се България в, така, в някакво европейско състояние. да видим този път колко ще продължи, защото ние с вас сме го обсъждали. България върви заедно с останалите европейски народи рядко и за кратко. Рядко и за кратко. Да, и сега ще видим. Пак тръгна да, наравно с европейския мейнстрим. Да видим този път колко. Дълго а, ще, ще удържи. Десните, какво, тъй като видяхме, че има твърде много е, драми в дясно, така или иначе фактите са, че е, в Пловдив не беше издигнат е, кандидата, който мнозина смятаха, че би могъл да сложи край на управлението на ГЕРБ там. А, в София е много малка разликата Терзиев, Григорова. За Пловдив, за Манол, Пейков, не знам. А, как, какво стана? Никой не знае. Това, което виждаме, е, че най-видимата така демократична до доскоро във Варна Стела Николова. Не, е ясно да ли ще се справи по същия начин като този каня. Тоест, ние не знаем, а Пейков, Пъйков ще да бъде по-добре от Стари Брато, както да е. В София а, е очевидно тежкото недооценяване от страна на издигналите кандидатурата на Терзиев на това колко чувствителна е значима част от Софийската публика по темата комунистически предци, десет предци, всякакви такива чувство за не непреодоление, несправедливости. А, това ми заигра много лошо сега. Значи, това, което е абсолютно ясно за София, който бяха издигнали някой Никола Минчев, да речем, който ужасно си пътича харизматичен човек, беше председател на Народното събрание. Що не го издигнаха него? Дори Борис Бонев не беше издигнат. Той не влади. Към Бонев също има много противоречиви чувства в определена част от, от Софийската публика. А, но Терзиев очевидно влачеше със себе си шлев, който за малко да го, да го потопи. Той беше накачулен целия с някакви воденични камъни, които го влачаха към дъното. И а, това от, от друга страна е добре, че внезапно изникна тази фигура на Ванега т. Т. Е, Само за секунда, вярвате ли, че Терзиев е бил а, лош кандидат, но може да бъде добър кмет? Аз вярвам, че може да бъде добър кмет, но се ужасявам от мисълта, че за, за малко да, да не стане, за малко да стане Ваня Григорова. Лошка ни, да, да. Ваня Григорова, какво стои зад нея? Защото а, мнозина казват левите, популистите, путинистите. Изненадана ли сте от а, този резултат? И, половината, и, и от трансфера на гласове от Герб. И половината сраждане... на Герб, също така което показват, което сме поздорализирали с вас отдавна, половината е електорат на ГЕРБ нали, са чисти комунисти, само че с, са бледосини обоилисани. Иначе структурата на съзнанието е абсолютно същата. вижте, много добре, че Ваня Григорова стана а, такава звезда. Защото това ще внесе огромно напрежение и чудовищни спорове в червено-розовата е сектор на, на политиката. И може би от този огромен спор, който ще има сега вътре, а, ще нещо цивилизовано може да. Някой червено цветенце, сема цивилизовано може да, а, да издикне За сега, Ваня Григорова, няма, да няма да бъде тя цивилизованата левица. Ще ви кажа защо. За нея гласуваха цивилизовани леви хора, но тя самата а, ме плаше. Тя тя е жестока, тя е безогледна. И, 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 това разбрах. Тя, тя, ще прега, тя ще чупи човешки съдби, за да постигне нещо, някаква химера, която да хареса, хареса на Путина нещо от Тоест, тя събра в себе си искането за нормално ляво, изврати го веднага по посока директно на Путин и на, и на, и на руско-средновековие. Сега обаче се скарат вътре с uh, Корнелия и на всичките останали. Много се надявам, има тежка нужда от цивилизована левица, цивилизовани различни видове центристски либерални десни партии вече имаме. Не е само герб се са е разкикерчила върху цялото това пространство синьо. Много е важно да има нещо цивилизовано а, от, от лявото. А, условията са на лице да имат такъв бурен спор, че нещо да изкочи. Имате ли усещане, че Нинова се притеснява? Защото днес са Григорова каза нещо много ясно. Аз не искам да оглавявам БСП, но мнозина подозират, че тя може да се опита да направи нов проруски, много по-крайно ляв проект, че може да бъде начална партия на Радев. Тоест, какви са ходовете на Корнелия Нинова от тук нататък? Ходовете на Корнелия Нинова е да престане да мисля, че всичко, което се случва в Вселената, е конспирация директно срещу нея. Че се случват неща, които не са конспирация срещу нея. А, но е очевидно, че Ваня Григорова за известно време, може би няколко месеца, ще разполага с капацитета, ако каже, правим партия, бе, хора, а бе, нова лява партия, има капацитета да направи. Какво държи сега властта? Имам предвид на национално равнище. Защото не видяхте колко е гневен, ядосан. Имаме една снимка на... О, държи я това, което държи от самото начало и още от преди парламентарните избори. Пак тук сме го обсъждали. Между, Сменената международна среда, която не е удобна и пригодна за виреене на модела Бойко Борисов, модела Орбан, модела Путин и подобни. Не е пригодната. Увехват хабитата се промени. Те, те ще отмрът линозаврите. Това кръпи правителство. Ясното разбира от на Бойко Борисов, че ако не се скрие зад правителството, отгърмява. Обаче, дали той, Пеевски, дори Путин, дали не очаква да видят какво ще стане с президентските избори в Штатите? Дали Тръмп ще се върне на власт? Дали демократите Байден? Защото дори днес Зеленски а, покани Тръмп за да му обясни за 24 минути, както той каза, трагедията Но, на Украина. За жалост, много по-брутално е. А, ако Украина не победи демонстративно Руската империя в тази война, ще имаме няколко доста сложни години пред нас. А ако Украина успее с западна помощ, американска най демонстративно да победи Руската империя, Внезапно, което не става за сега. Което за сега не става, но внезапно ще започвам да решваме много по-леко и нещата ще стават много по-лесно. Тоест, страхът... Заробено в Украина в войната всичко. Продължава да е. Продължава да е. А в изборите в Штатите? Те са штрих към войната в Украина. Войната в Украина е нещо, което променя света в момента. Накрая, какво, какво очаквате? това управление до кога да, да продължи? По какъв начин промяната в градовете, които, както вие казахте, гърмяха един след друг на модела ГЕРБ, по какъв начин ще се отрази на централната власт, това на съотношението за... на силите? Резко за здрави централната власт, а, така наречената сглобка, направя много по-устойчива и тя вече не зависи само от променените международни условия за виреене, а и променените вътрешни такива. И вече има собствена опора в вътрешната политика това е управление и може да управлява колкото си иска. Забелязахте ли, че Пеевски предупреди и ППДБ, и Борисов съкън не да се карайте, защо трябва да управляваме? Защо го каза той? Аз Пеевски по-не го разбирам. Бойко Борисов ми е ясно. Пеевски по-не го разбирам, но той очевидно е достатъчно млад, за да прави дълги планове за собственото си овластяване, независимо от магнитски. Това, това ще бъде някакво провинциално овластяване, но а, човека си има планове за, за да, да управлява някъде и по някакъв начин. Тоест да. дълги позиции. Но... Да, според мен той това прави.